Ще ги оцеля с поизанки, Сашо. Чакай, лагва ми. Ето го хака. Яри, аз лега бе. Мине крафти хак. Да, точно, аз не го снимам. Я чакай. Ето се вижда като го би. Видях се, снимал го. Ето Той бъдър. брат ни взе 19 легендарки волк. Тихо, може тихо, ли ги сега, върнеш? тихо. Няма да ти връща нищо, лол. Стой, не може. Гледай го нещастника. Ари, вземай, бе. Поемила е в то скъде. Офей, седно си на Айран Сет. Какъв е присъхнал? Ко? Брат, я се разправя. Що? Това момиче. Да. Че не смешен докато говориш. Каква е тъс, бе? Каква си ти? Играе ли? Не бе, не говори тебе. Каква е тя стъмя? Охо, умря. Човек, взех му нещо. Фрозен, взе итемите. Каролино. Ай, мъкне, педерас. Те е бъв пресипналия гей. Каролино, коя си